Танцова формация «Нова генерация» с ръководител Евгений Вучков стана носител на наградата на София на Йорданка Фандъкова за танцово изкуство. В конкуренция с утвърдени състави от цялата страна, кюстендилската «Нова генерация» представи местния фолклор в зала 1 на НДК. Това беше апотеоза на цялото това нещо. Най-добрите състави, които бяха удостоени с тези награди на фестивала в София, както в другите състави Изворче, да не ги изборявам, Пирински танцов ансамбъл от Благоевград, Кремиковци и така нататък. Всичките бяхме на сцената и направихме едно грандиозно шествие, спектакъл на българското танцово изкуство. Формацията е предимно младежка, но това не пречи да се утвърждава и за краткия период от съществуването си. Похвално е, че децата са в състояние да играят българските народни хора, категоричен е ръководителят Евгений Вучков. Българинът се връща. Той е имал момент, в който, може би, 10-15 години, в който това беше забравено. Малко се бяхме отдръпнали от българските традиции. В момента е голям бум, изключително много състави. Ето, нека да вземем за пример, само в Кюстендил, в областта на фолклора, това се състава ансамбъл Пауталия, Кюстендилче, Родолюбие, Партньори, Нарени състава, който... Виждате колко много хора се опитват в момента да влезат и да направят, да се научат на българския народен танц. Какво по-голямо? Само за Кюстендил говоря. Седмичните репетиции на Нова генерация се провеждат в зала на второ основно училище Даскал Димитрий. Трудностите за сега идват от костюмите, които са изключително скъпи и не всеки може да си го позволи. Средната цена е между 280 и 450 лева, което налага Нова генерация да разчитат и на спонсори.